Gameplay BG. Сега ще покажа един от номер. В момента Евгений го прави. При мен... Да, и при мен става. Евгений, аз се слетях от кълбото, човек. Това стана някакъв си... Чай се готна пак. Ето пак да направим якия трик. Чакайте само. Сега тук се повдигаш, почва да се ръпя. Сори за биткането, но само така става. Аз паднах във водата пък сега. Пак. Аре, бе. Пак. Хора, чакайте, пак се готна при ония ник. Няма да излизам от колата. Да ми се прави пак. Аре, бе. Шит. Ай, готнах се. О, не гледай колата. Това е ударата, хора. Шит! Чек, сам да ме виж. Човек, аз някой път се взем от кълбото. Аре, хора, ще го направим още някакъв път. Чакай, се пак да изляза от кълбото. Отишли баси. От театралата, ако пак изляза. Ако изляза още един път, не знам вече. Да, хора, това е насам. Ще сложа IP-то. Търсете на сервера Бъга Българин. И скайпа ми също в описанието. Аз пак излязах. И